Като чук. Не ли ти, бе? То много готино ли ти, верно? Айде, Месар е готов за бой. Сега разкласите, ако може. Добре ли ти? Трима да минува? Добре, бавно скулите. Аз къси ми се става на Жоро, брат, че пречиствам на газ. Той ли му дава много газ? Не, гледайте, какво луно прави, гледайте. А? Какво може да това прави, брат? Много злобен изглежда. Я малко полети с вкусното за скрилка, да видим колко му пада с тази вятъра преди. Дава ли му да? Моля всички колеги, които бяха забили, хронометристи, наблюдатели, да дойдат веднага тук. Подчертават се около 12-14 модела. Моля всички колеги, браво Соме, ти си първия. Теодор те изпревари. Да станат зад състезателите. Излишните хора да дойдат тук зад масата. Това ще ви заходим, да го качваме. Да видим как да качваме. Стартът е както предишните. 30 секунди за излитане и влизане в зоната. След 30 секунди